Уважаеми колеги, в дневния ред на днешното заседание, докато ще се възползвам от това, че медиите са при нас, първа точка е точка четвърта от Б, или така нарече Б точка. Това е проект на постановление за одобряване на допълнителен трансфер по бюджета на Държавното обществено осигуряване за 2018 година. Това са за 1 269 000 пенсионери, 51 милиона. Да, 1 269 000 пенсионери. Съответно, $51 624 000 за Коледа, добавки към пенсиите. Заради статистиката и данните, това, което с нашите коалиционни партньори обещахме в рамките на третия ни мандат на управление съвместно с Патриотичния фронт, с днешната приета точка стават 200 900 000 лева допълнително, които се дават върху пенсиите. А за кабинетите, които съм управлявал до сега, са близо 500 000 000 – 460 милиона допълнително върху пенсиите. За Коледа и за Великден. Тези пари са събрани от приходните агенции вследствие борбата с контрабандата. Това ми дава основание и да изкоментирам доклада на Европейската комисия за напредък на България по механизма за сътрудничество и проверка. Той пряко кореспондира и с най-щедрия, бих го казал, бюджет, за някой може да е недостатъчен, но в историята на България най-щедрия бюджет. Към всички със слова. 10% вдигане заплатите, 500 000 000 за военни, полицаи, за всички. Близо 500 000 000 повече за общините, 160 милиона за хората в неравностойно положение повече. 500 000 000 повече за здраве. Минахме 5 милиарда вече в здравеопазване. И отгоре. За инфраструктура, за армията, във всяка една сфера. Това не би могло. И тук трябва да благодаря на МВР, на приходните агенции, на прокуратурата, на всички, които работят, и особено на звеното за противодействие на корупцията и контрабандата в БОП. Защото тези пари дойдоха повече в бюджета вследствие на тези резултати. Преди тези пари отиваха в организирана престъпност, сив сектор, черен сектор и така нататък. Затова, за да не ми се изкрия думите, само ще прочета това, което каза вице-президента на Европейската комисия, изключително уважаван от мен, господин Тимерманс, който, само за който не знае да кажа, е социал-демократ, холандец по происход, натъртван. Шпицен кандидата или този кандидат на европейските социалисти, който ако победят на изборите или след това, когато се водят преговорите, може да стане и председател на Европейската комисия. И аз искам да му благодаря и публично, защото той с такава страст защитаваше България и обясняваше защо в рамките на следващите месеци, ако ние всички продължиме по този път, ще отпадне мониторинговия механизъм. За първи път от 6 точки
три се затварят. Казано е условно, защото искат с тази дума да ни накарат да не си мислиме, че сме свършили работата и можем по тези точки да спреме. Но това са точки, които касаят темата организирана престъпност, съдебна реформа. Нещо, което десетилетия тормозеше българите. Затова само ще кажа какво заявява той. Тогава се отчита, че България продължава да отбелязва стабилен напредък в изпълнението на окончателните препоръки, които отправихме през януари 2017 година. Тези реформи са необходими за ефективната борба с корупцията и организираната престъпност. Убеден съм, че ако настоящата положителна тенденция продължава и ако напредъкът се запази трайно и необратимо, процесът по този механизъм за България може да бъде приключен преди края на мандата на настоящата комисия. Това ли искат протестите? Да спре борбата? Това ли е оценката, която се дава, че било блато? Нали сме свикнали се да казваме Департамента на щатите, Европейската комисия. Ето какво е казал европейски социалист номер едно, кандидата на европейските социалисти за премиер на Европа, за председател на Европейската комисия. За което изключително му благодаря за коректността. Защото и той е в предизборна кампания. А да, нашата съседка и много така обичаните от нас съседи в Румъния, правителството е социалистическо, но това не му попречи и няма да се вкарвам да коментирам пак румънския модел. Да кажа и думите за Румъния. Аз съм убеден, че и холандското правителство, когато чете доклада, спокойно може и до края на мандата на тази комисия и на този Европейски парламент, на този Европейски съвет, по въздух, така както и на Конгреса на ЕНП, от всички се заяви, че България заслужава по въздух незабавно да бъде приета и в Шенген. Няма нещо, което да ни спира в тази сфера. Разбира се, без да е тема на доклада, но ние много внимателно четем всяка дума, която казват нашите европейски партньори, се говори и за свободата на медиите. И как едни медии тормозили някого. Аз искам да провокирам един дебат за темата за медиите и искам госпожа Захариева да види да поканиме някои европейски комисари, които по темата отговаря. Защото ако някой се е почувствал засегнат от някоя медия, то аз мога да кажа и вие всичките тук да го потвърдите, че нито един от вас няма абсолютно никаква възможност, не желание, възможност да влияе на която и да е медия. Не може ние да сме обсадени седмици наред и в същото време да живи връзки, да се показват средни пръстове, да се наричат членове на кабинета, мърша, буклуци и какво ли не. И в същото време някой излезе да каже, че няма свобода на медиите. Нито се цензурира това и се повтаря всяка вечер в най-гледаното време. Аз знам, че има страни, в които два пъти, три пъти, пет пъти в годината се правят карикатури за президент, за премиер. България всеки ден. Години наред. И този дебат ние трябва да го проведеме незабавно, защото това не може да се коментира по този начин. На кой, какво е забранено? Олигарх създал си медия, за да защитава това, което е откраднал. Изведнъж ние не трябва да го пипаме този олигарх. Който и да е той. Говориме по принцип.
Всеки подсъдим може да си направи електронен сайт в рамките на часове. И да каже, а, ма те ме, защото аз искам да пиша нещо, те не ми дават. Няма нещо в тази тема, която да ни притесни. Няма информация, няма каквото и да е нещо да е скрито в България. Да не е излязло, да не е публикувано, напротив, фалшиви жълти новини, колкото искате. Нещо повече, аз съм участвал в публични срещи на най-опозиционните медии. По тяхна покана, всяка година. И нито веднъж не съм отишъл в медия, която се счита по един или друг начин, че би могла да ни подкрепи. Нито веднъж. Така че не те. Ние трябва да искаме срещи, разговор по тази тема. И ако има конкретен факт, ще го отстраниме на мига. Понеже чух, че по честта на конституционните съдии вчера назначенията, действително изключителни специалисти, но президента Радев каза, че има политическо вмешателство по един от кандидатите. Само искам да кажа, че тук на тази маса, след среща с мен, с решение на Министерски съвет, номер 582 от 31.07.2015 година, за определена кандидат на Република България за генерален адвокат в Съда на Европейския съюз, Министерски съвет реши с премиер Бойко Борисов, определя Танас Марков Семов за кандидат на Република България за генерален адвокат в Съда на Европейския съюз. Ако това се счита за политическо вмешателство в неговото назначаване, сега след това Европа не го одобри и го върна. Но ние само пожелаем успех. Кое е политическо вмешателство? Другите съди и даже не ги познавам. Този само е бил в моя кабинет. Подкрепили сме го с наше решение. Да го изпратиме за европейски адвокат да представлява България. Извинявам се, ако това е тълкуване за политическо вмешателство. За мен той беше добър специалист. Независимо от всичко, което беше говорил с мене, дойде, разбрахме се, България да бъде представлявана от един добър юрист. Това сме направили, Валери. Следваща тема, след като разговарях с колегите в парламента, защото и тук се бъркат нещата, аз разговарям с парламентарната група на ГЕРБ не като премиер, като председател на своята партия, която аз съм създал. И ако някой си мисли, че парламентарната група може да има самостоятелен живот извън партията, това не е така. Затова завчера ги събрах относно двата дискутирани в момента казус. Едното е за вдигане с 6 до 10 лева данъка на старите коли. Казах им да го върнат. Само, че се възпротивиха кметовете. Защото казват, основната атака срещу нас по градовете е замърсения въздух. Огромният трафик, вредните не само частици прахови, но и това, което от аспусите, както Томислав Дончев каза, излиза рак. Включително и съседна Гърция. Да не говорим за държави като Франция, които 2022 година, мисля, че казаха, забраняват дизеловите автомобили. Ако ние не започнем тези стъпки, в един момент можем, както се озовахме с моргите за стари автомобили около Перник, Дупница, София и така нататък, да се озовем за гробището на дизеловите автомобили. И тогава ще бъде късно. Затова помолих, включително и президентската институция, която ни критикува, да отиде Менда Стоянова и да обясни заедно с кметовете за какво го правиме, защо се иска.
Паралелно с това, което господин Симеонов ми подсказва и Нено Димов, върви и санкция вече. Процедура от Европейската комисия за чистотата на въздух. Да, много е популистко. Много е популистко, но риск е този. Нека да го дебатираме в обществото. Виждате, безумно голям трафик. Колина по 20 години. Някой ще каже, да, ама бедни са една част от българите, защото наред са всичките има и много скъпи коли. И нови. Какво карахме до 90-та година, докато управляваше партията на господин Радев? Тогава се чакаше по 12 години за кола. Караше се само в неделя. Или събота. Ако ще кажем, а стандартите се промениха. Ми като се променили стандартите, вижте колко сега е минималната работна заплата при нас и цената на горивата и съответно колко е била при мандата на БСП, когато избраха Орешарски да ги представлява. Има факти. Цифри, те са ясни. Какво можем ние да направим още за горивата? Да изсветлиме и максимално прозрачно да го направим. За да спрати тук упреците. Възложил съм на финансовия министър да направят промени в наредба 18 и когато зареждаш на бензиностанцията в касовия бон, така както когато получават сметките си за ток, хората вътре има разбита цената. По същия начин на бензиностанцията да видиш колко е производствена цена, акциз, ДДС, как се формира цена. Затова помолих да отидат, им казах, потърсете среща с президента, така както аз се срещам с кметовете на БСП, на всички останали, ДПС, когато искат, и обяснете всичките тези проблеми, защото както и за страховката. В един момент, ако не се вземат мерки, може да възникне също сериозен проблем. Казах и на Мента Стоянова, да, те от 5 години го искат, спрете го. Но когато в един момент се озовем с висока гражданска застраховка, тогава ли ще водиме темата и дебат? По-добре да го проведеме сега и да намериме правилното сечение. Извинявам се, ако съм разбран грешно и съм бил подведен. Но подведох се от това, когато видях, а и вчера президента Радев каза, че президентската институция е в края на законотворчеството. Да, така е, съгласен съм, извинявам се, че съм казал на кметовете, които са, и то не на кметовете, на Сдружението на общините по тази тема и съответно председател на бюджетната комисия на българския парламент да се срещнат, да обяснат. Но аз видях Корнелия Нинова да отива и да предлага визията си за България и президента да коментира. Това е не в началото, а преди началото на какъвто и да е процес. И може би за това се подведох, Валери. Значи БСП може да го покани на пленум, БСП може да отида си представя визията, ние не може управленски решения, над които течат наказателни процедури, да отидеме и да потърсиме подкрепа, ако ще. Това са общо национални, значими, важни теми. Те не са нито на ГЕРБ, нито на патриотите, нито на който иде. Те касаят действително за следващите години това, което като процеси върви в света. Но такова е било тълкованието. Така че всички, които полагат усилия, продължавайте така и мисля, че с повече обяснения ще стигне и до съзнанието на повече хора. Благодаря ви на вас.